Кажи. Ето. Значи Костов ще дойде, ще седиме малко ето тук в... Здравей, Вая. Ще седиме малко тук в Мрамор. И след това ще се върнем към Люлин и ще излеземе. Искаш ли да дойде с Костов, просто слезни на обеля и си хванете шибания рейс и елате. Към колко ще трябва то? Значи, той ще бъде на обеля след половин час. На обеля. Да. Нека тогава ме чака на спирката в 4. Аз така, че в 3 часа ще бъде на обеля, бе, брат. Добре, слушай са. Ти сега ще се качиш на метрото, нали така? Слезни на обеля, брат. И той ще е там. И той ще е там и ще хванете 30 или 31. За 4 спирки и сте тука.